Здравейте! Аз съм Жижи и днес ще разкрием една от най-големите тайни за грижата за мазната коса. Мислите ли, че всичко знаете за скалпа си? Помислете отново. Заблуда 1. Ако скалпът ви се омазнява бързо, вероятно си мислите, че имате мазна коса. Но знаете ли, че това може да е знак за дехидратиран скалп? Ето как да разпознаете разликата. Мазният скалп се омазнява, защото мастните жлези са свръхактивни. Дехидратираният скалп отделя повече себум като защита срещу сухота, но всъщност има нужда от хидратация. Как да разпознаем състоянието си? Погледнете признаците. Ако косата ви изглежда мазна, но усещате стядане или сърбеж, вероятно скалпът ви е дехидратиран. Ако е мазна и нямате подобни симптоми, вероятно просто е мазна коса. Най-добрият начин. Започнете с натурален шампуан и наблюдавайте реакцията на скалпа. Правилната грижа. Ако скалпът ви е мазен. Използвайте шампуани, които почистват в дълбочина, като твърдите шампуани с растителни екстракти, като твърд шампуан, ментол с балтийски бор и хвощ или твърд шампуан, лавър и черен кимьон. А ако скалпа ви е дехидратиран, забравете за агресивните продукти и се насочете към шампуани с хидратиращи масла, като твърд шампуан, безсмъртниче и андируба. Бонус съвет. Не мийте косата с гореща вода, това стимулира себума. Използвайте хладка вода, за да запазите естествения баланс на скалпа. В заключение запомнете, че разликата между мазния и дехидратирания скалп е ключът към здрава и красива коса. Ако искате персонализирани съвети, посетете ни на Живица.bg. Последвайте ме за още тайни. Това беше Жижи разкрива. Довиждане и до следващия епизод, приятели!